Ричарела. Как не може да викаш по-силно, Роузи? И какво да направя? Той е ненормален. Те спък. Си трябва... И какво да направя? Чешката измина бързичко да се облече пижамата и еди. Абе. Пусти. Слоин. Добре, си майко. Бека. Александър. Роузи? Ай ти после ще си правиш хора. Кажи на хората да почакат. Трябва сега да се скъпя. Ще поспя малко. Александра, маля! Сто параван! Тика! Кой пее? Никой, мамо, ти пеше. Аз ли не пея така? На проблем, любиш ли с мен? Да. Говори. Кой пее? Мамо, ти направих ти клипче. На проблем. С това ли трябваше да правиш клипче? Изчакай да свърши. Извинете, ама трябва да си чупиш главата. На дискотеката само има големи. Не!